тук на място в България се запознават и с красотите на нашата родина, и с нейните традиции, с нейната култура на място, и завинаги стават посланници на България. Всъщност много важна е научната програма за развитие и утвърждаване на българистиката в чужбина. Тя се финансира от Министерството на образованието и науката, като нейният общ бюджет е 4 милиона лева за сега, но надявам се, че следващото приложение тя ще бъде още по-значима като финансово изражение, защото тази национална програма дава възможност да се развива българистиката и като научно-изследователска област. И това е много значимо по отношение на извършване на различни изследвания и проучвания и, разбира се, възможност за публикуване, за създаване на съвместни публикации между учени от различни страни, занимаващи се с българистика. Това, което е също важно да отбележа, че има и национални образователни програми, които подкрепят и дават възможност за развитието на български език в чужбина. Националната програма за български език и култура, която пък подкрепя изучаването на български език на десетки хиляди български деца в чужбина, стотици неделни училища в чужбина. И тук благодаря на учителите, на директорите на тези училища, защото те ежедневно запалват български деца, макар и родени далеко от България, с благозвучието на български език. Те завинаги ще бъдат българи и ще обичат нашата родина. И още една нова национална програма, която звучи като неразказаните истории на българите. Тя е много ценна за нас, защото всъщност в нея, във всяка една страна, където участват и лектори, и представители на българските неделни училища, се търси възможност децата да изследват приноса на велики българи в развитието на съответната страна, да изследват българските културни корени в съответната страна и общност. Надяваме се, че тази година, само след няколко седмици, ще има и национален форум, който ще представи резултатите от тази национална програма през настоящата година и следващата година тя ще има своето продължение. И все пак ние живеем в технологично общество и затова може би най-интересната новост по отношение на подкрепата на развитие на българистиката, на български език е програмата Берон и онлайн речника, официалният речник на Българската академия на науките, който е вече онлайн и е достъпен за всички български деца, за всички младежи в чужбина, които се занимават с български език. Ще има и следващ етап на развитието на този онлайн речник, за да стане още по-добър и функционален и наистина да бъде много важен вече електронен инструмент във възможността за развитие и за по-добро усвояване и формиране на определени умения, езикови умения, свързани с български език. Не само българските деца, но и младежи и хора, които изучават български език в чужбина. Благодаря ви още веднъж за това, че Министерството на образованието и науката е в подкрепа на този научен форум. Искам да изкажа благодарност и аз на вице-президентката госпожа Йотова и нейния екип, защото наистина смятам в нашия екип в Министерството на образованието и науката, че това е един много важен форум, който ще има и сериозно въздействие върху развитието на чуждестранната българистика през следващите години. Благодаря ви още веднъж и успех на форум!